bude. Така стига ли вите? Седни си на столчето и така гледай, не стой толкова близо до прозореца. Тен на северо-запад, значи там може още след обеда сега, да? Да. 6-7 часа вечерта. Да, да. Ще облъка канките, трябва да карам ски. И не скъдят. Стрелдаде, не, а. Така, да не са кая много. Не, то най-хубавото става, като не го чакам. Сега да са кая, ще пия вино, а ще изпия половин чаша, ще стане казано на стомаха и няма пия нищо. Село Български извор. Това мога пускате да хапнете битка с кабехи. С... Битко. Но то не се играе там по вратата. По вратата ли се играеш? Не мога да стигам битка. Ще проветряваш, някакво проветряваш. Стига. Битко. Бил Тагар, то де пази. Митко, где си? Не бутай седалката. На Матинчо. Да, не, на същия. А ти колко път има? 120, 150 км. Сега си ти не разбирам, който си ръката. Разболееш ли? Не! Митко! Ще ви се свали на това. Още малко. И отивате ли гори да ме завадите? Няма да позвам. Ще ти завържаме за колата. Митко, не, не, пискай тази седалка, бе. Пискай седалка, да се казва 100 пъти. Вземи си таблета и се гледай на таблета.
Абе имаш зарядно. Да. Да, носиме го. Чубено дори. Не, чисто ново чучо ти е подарил. Да. Скоро ти вземем четката, аз се бях приготвил някъде, ама ние видях по едно време. Да. Дай слезай. Ще слезаш ли? Не. Не, що? Нали? Не, бе, копите. Ами, тога как знаеш, що питаш. Ще това бе, корица. Не, бе, татко. Еми, кучка, да ще говоря. Да, ама греда. Добре. Айде спинкай. Бебето! Аз помислих, че ти си бебето. Не, бебе. Добре. Тук работят сигурно, ама всичко, всичко яде по капаци с някои. Ами, сигурно вътре. А, вътре го ще ги пусне вътре. Да знаеш, няма кълът. Тук сме ходили един път ати. Да, много пъти, да. Всеки път от тук сме ходили. Само един път през Тетко Хан. Това беше април месец. Махнал човек на бебе. Как ти дадете човека на бебе? Чакай, да ми засъргвам, вижте колко много катинина умрелите. Софиянците бърза. Вижте колко много картини на умрелите. Или на буни, или не на умрелите. На клеотвата. На клеотвата ми картините. На умрелите. Да, не ливна да игра на бутонели. Еми, по-насякъде има. Такия. Ковид, без ковид. И тук на небето, когато я се обра, отивам в гората.